Чес! Аз съм Денис, тук смени Данилото. Остава. И сега прави влог чиватка. Не знам как ще го виждат извън. За първи път прави влог. И сега ще правим Дани. Да. Той в другия. Имам още един канал, ма мързи да слагам линк. Ако се бършиш мене, бе. Не, Мале така, обещах и Clash of Clans, ама няма да има Clash of Clans. Просто... Нет е ужасен. Кажи им, Дани. Влязохме и веднага спре. Играта тук мега много. И така, че като се върна в Черпанча, тогава ще има Clash of Clans. Не ме прибавайте. Или пък може би ще има. Да. По някой друг път, ама много трудно ще. И сега какво ще правим, човек? Не направим. Да викаме никакъв Clash. Добре. Направим някакъв. Поздрави YouTube. Добре, YouTube. Да, един абониран бак. Здравей, пичме това луна. Моля ви, абонирайте да се... Яки човек. Имам един абониран, ама повече хора. Не помирай другия си канал. Да, имам още един канал, дето има хем на италиански, хем на български, защото се събирам много италиански. И такова. Там правим някакви пародии и такива неща. Клечем са. Не разбирате, даже има едно много гледано видео, Mortal Kombat порно. Нали, секс. Трябва да видите едно дете, дето прави среден пръст. Това смени. И сега ще викам Николайчо. Хора, рекламирайте с другия ти канал. Денис Попов. И се вършим къде. Няма да играеш, защото си в басейн. Отивам да викам и Диляни, после ще ви кажем новините. Здрасти, хора! Виж кой иска да ви каже, Дани. Дайте дизлайкови на клипови на Велислав. Той даже няма канал. Има. Има ли? 15 секунди видео. Омега БГ. Даже не говоря. Дайте лайкови на Омега БГ. Не, дизлайкови. Така, браво. Сега да викам Диляни и спираме като се върне. Или като дойдеш. Диляне! Йо, този нещо не излиза. Колко викам, явно ги няма. Така е. Пак спира на пауза. Ето ни отново. То си Дилян. Реклама, вижте. Реклама. Супер реклама, вижте реклама. Кажи здрасти на YouTube, бе! Нищо. Не му казвай, Диляне. Ай, сега тръгвам, идеш ходим. Те беше на бана, тук е идиот. Ще навкарат обаче на някакво друго. Но пак започва си. Качи в YouTube сега. Да лъшва на дно. Това другото ю. Абе, тихо бе, правим влогче, бе. Коса хнижката за вас? От бай хуй краданет. Как се казва? Денис Попов. Напиши Денис Попов TMNT Legend, ще излезе моя канал. Напиши Денис Попов TMNT Legend. И ще излезе аз. Хора, сега ще ви питам нещо. Колко е 5 плюс 5? По 5 по 5. Значи 5 плюс 5, 10. 10 по 5, 50. 50 по 5. 5 по 5. 5, 25. 250. 35 е идиот. Защо 35, бе? Защото първо множение, деление, после... Множение! Да. Ма ти каза 5 плюс 5 по 5 по 5. Да. И ми даде 250 прави. Идиот, 5 плюс 5, 10 плюс... Първо множение, деление, после 20 събиране. 5 по 5, 25 плюс 5 плюс 5, 10 прави 25. Значи, виж сега, 5 плюс 5 е равна 10. 10 по 5 е равна 50. 50 по 5, колко прави? 250. Ами напишете в коментите там. В коментарчета. Първо множение, деление, после... Да. Събиране и излождане. Фака, you bitch. Знаеш Мадафака. Абе, я тихо не ми пука, бе. Аз уча в Италия. Спре показа страни пръсти и ще арестуваме. Но майката да има. Спресаме! Бога! Батики леша, хора, напишете в коментарите. Напиши
Омига, биги. О, може да направим видео в Омига. Омигъл. Кой ще кажете? Добре, в момента. Спри да стуваш, бе! Гитка. Ще вкарам в финифа. Браво, така да. Спри ти, бе! Добре. А, така, браво. Идем, кога спомнай. Ей, гласуваш знака проц, бе! Къде раз? Знака, ако гледаш това, знам, че няма го гледаш, ама извинете заради този видео. Абе, ей! Вижте го, аз не мога да повярвам просто. То се луд. Добре, това беше всичко за влога. Малко е така странно. Спри ме, дай, не се вижда! Ти ни показваш на камерата и така трябва да правиш. Е така. И дори мръсени. Добре, това беше всичко за влога. Аз бях Генис, късми не бяха Дани, Дилян и ще се следващия клип. Чао, танцувай. Мала. А, Мьоджи!